Хей, ти, който гледаш този епизод, добре дошъл. Ха! Всеки път интрата са много интересни. Между другото, не знам дали знаете, най-трудно да се прави интро в епизодите. Винаги се чуя някой ненормални. Как да се започне епизода? И всеки път гледам да е някакво странно, интересно, забавно или в повече случаи awkward. Така. Продължаваме с 24 март. Последните две нивалки сме ги играли преди две дракси на радостин ги играхме. Продължаваме с Батистеф. Батистеф с кое задача. И не прочетах какво пише, прочета след самото ниво. Така като гледаме нормално ниво, в което трябва да не се удреме главичката отгоре. Отгоре падат някакви работи в момента. Дигнах си кръвта, хора. Не знам, всеки път то ми го рестартира. Не го слагам аз на едно кръв, но сега е вече на максимум кръв. Ко? Къде отида, бе? Е, сега кръв колкото искате просто. Кръв колкото искате, хора. Трябва да внимавам кофти за буклук да не паднат, защото по тях трябва да мина. Нагоре летят някакви работи. Спри се. Така, тук. Спри се. Ей, не! Ще го мина това ниво, е. Няма къде да отиде, е. Това ниво не е. Ух! Главата ми. Риб глава. Имаше една глава, диди, и той загуби. Важното е, че каската би трябвало да ме спаси, ама тъй като гледам, нищо не спасява тая каска. Не искам тук, защо да се удрям. А, така, бавничко напред. А, така. Те гадни дини мръсни. Гадни мръсни дини. Чакай, ако махна дините, аз мисля, че мога да прилетя от там. Чакай да махнем тези дини първо. Да не ми пречат на... на скока да не ми пречат. Защото знаете, че дака... Полетях, какво да ви кажа. Литнах следващото ниво. Следващото ниво, тук почват сега някакви мега яки нива. Бейсо геймър БГ. Здравейте на всички, минем го с колелото Дидо. Добре, с колелото Дидо ще го минеме. Ооо, лакалут. Минем го с колелото, здравей Дидо, за тебе има нига. Бягай, за тебе има афроамериканец, да не мислиш, че е толкова лесно. Абе, колко си направи адското ниво е, брат. Скаш да ма трома... О, Спайкфол. Спайкерино! Спайкфол! Дидо прави Спайкфол! Нуп, изи! Год, про... От първия път! Е, това е... О! О! Люла бала! Това изглежда дистърбинг малко. Малко странно изглежда. Следващото ниво на Робозавър БГ. Това е Адвенчър Лео, дидак. Добре. Играем с кое зачетваме Адвенчър Лео. Да видим колко е адвенчър този левел. Да видим дали от тези най-адвенчър левела. Левели цуковци. Така, така има... Спит! Джамперинио! Спри се, бе! Не прочетахме въпроса, бе. Къде не живее, дидо? Не живее в България, аха! Къде не живее? Не живее в България. Ще живее в Дания. Много умен! Ух! Рип ръка! За кой ме е ръка? Това ли беше? Адвенчър мапа беше много хубав, приятел. Поздравления. От Финчо. Финчо с бабата. Не, с дялото. Стреляме нагоре. Опа, чакай. Следващото е на Дани Девито. Не, Дани Вей. Демо. Брат, плиз, кажи на тези имена. Брат, плиз, кажи тези имена. Дани Васко. И много поздрави за всички от Добрич. 6-ти Б клас. Ако гледаш това, брат. С поздрави за всички от 6-ти Б клас! Вау! Какво става това? Кой е това ниво? Вие родили сте? Бой по хогомастерите! Бой по всичко! Уоу, това е яко! Това е демо! Не знам, а демото е мега яко! Това е мега интересното ниво! Благодаря за хубавото ниво, приятелчета! Следващото ниво, гравити! Гравити! Здравей, това е ма проблема за теб, знам да го минеш! Сега ще видим от Game Extreme BG. Здравей Game Extreme BG, благодаря за първото ниво, което си ми направил. И здравей, от това има привилегия за теб и моето първо гравити ниво. А, това надолу де трябва да... Жив съм, финал. Финал! Защо трябва да слагате толкова звуци, че да ми става лошо? Hard jump, ахой, 5 лео за теб правя съвет, натисни Space и Z, когато стигнеш до скока, малка реклама на YouTube, AlienBG от демона. Добре, слушай ми демоне. А, обичам това ниво.
Чакай, по-рано трябва да натиснем зета. Добре, аз не искам зет. То не става. Е, сега ще го мина. Рип крака. Нека да правим още път, че нивото е мега яко. По вътрешност само. Е, горкият дебел човек. Иди до шопа. The Dark Power. The Dark Power ми вика, иди до шопа. Добре. Дидо, дидо, иди до магазина. Това е галка ли? Отивам кака, отивам до магазина. Ето, даже вече съм купил покупки. Ето ти покупки. Ето ти кола. Ето ти шуга. You are my sugar, значи шуга. Ау, ръката ми се щупи. Ау, защо трябваше да се щупва ръката? Уху. Върна ма назад. Оу, галки, съжалявам, галки. Съжалявам, че се случи това нещо. Виж, покупките са... Как не бай срам, покупките се разпръснаха, бе. Къде трябва ти да? Та назад ли беше пътя? Добре, бе, ще го миниме, няма проблем, бе. Багета, багета! Аз тук, ако падна директно долу, няма да стане по-добре, да. Разбираш, че е по-добре. О, взех се сосиджа обратно при мене. Тук сега ще паднем пак. Аз вече на... О, мина! О, още една мина! Още една мина! Ко става тука? Колко мини има тука? Защо така стана с това ниво, е? Аз мините не ги видях, бе. Чай да пустим багетата долу и захарта. Да може да... Не! А, така. Не гръмна нищо. Ага, видях къде е мината. Добре, сега трябва да засиля. И да джъмпна. Ку-ку! Добре, добре, жив съм, жив съм, жив съм. Бях жив. Сега, трябва да се запазя, трябва да се запазя цялата стока в мен. Да мога да я бутна долу и мините да се гръмнат. Ари, бе, гръмнете са, мини. А, така. Абе, винаги... Винаги играя по някакъв... Не, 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 не! Ари, обърни се, бе! Епа! Дебелата лелка! Сега, как да го мина това лесно тук, така? Оп, така, крака, нямам нужда от крака, така иначе. Така, сега тук надолу трябва да сляза най-вероятно, защото назад нямаш друг път. Добре, ти ме... Оооо, отидахме до магазина, yeah, baby! Следващото ниво е от BG Христо Мастър. Дано ти хареса, дедак. Еми, добре, маняк, аз ще играя пак за белата лелка. Здравей, до това е второто ниво за теб, дано ти хареса! Бутилки, мутилки, няма крака, на кой съм потребали крака. Не е на мен. Упс. О, то това е абсурдно съм и това ниво. Виждате защо не искам славам толкова кръв между другото, защото много спича, като има толкова кръв. Самия браузър спича, дори не е от компютъра. Виждате горе FPS-а как пада заради кръвта е. Те от вас ако се чуят. Демит! Братле, това ниво до тука. Safe on radio. Pogo Master the best. Окей, време за Pogo Master. Дидо маняк, много е як. Хей, римички, не спрес това, което правиш. Брат, но ти хареса нивото. Днеска съм с много интересна тенска на Мешуга, между другото. Мешуга! Така, металяга, дидо ди малко го раздава понякога. Малко бомбички за тебе. Окей. Айде де. А така... Влитни народе възлюдени. Литнах на някъде аз. Жив съм. Не, не. Аре, бе. Не назад, бе. Ут. Абе. А така, напред искам. Така, сега от тук на така е много важно да не... Yes, бе. Сега. Майли Сайрус ли е това? Майли... добре е написано. Не се пише много така Майли Сайрус, ама... Що не искаш така да го напишеш, няма проблем. Йуху! Финала, така, пригответе си слушалките. Пригответе си слушалките. Защото, пригответе ги. Казах ви, че се чуе брутално. О, явката, ве, явката е на право ниво за мен. Явката, ве, съб е мой. Здравей, това е първи лев за теб. Твой съб, явката, ве. Първи лев от явката, ве. Е, падам. Падам. Опа. Така, ще трябва да играя с този падащия човек надолу. Окей. Айде бе, явка. Явка, защо съм... Оп, оп, оп! Напред, оу, oh, е. Yeah.
Кой е твой тим? Мой тим е Blue. Blue, Blue, Blue. Рип крака, явка. Кой е апдейтнал скина? Явката бе! Ай, явката да му кажем. Макар че се тебе и други хора го апдейтнаха. А то това е много удавно това ниво. Мерси явка за нивото, приятел. Пого! Време е за пого! Окей, бутнах това дърво. Кой му трябва дърво? Аз съм толкова скорав, че мога да бутам дърветата. Корав погомастър. Това ще се скачи нагоре. О, чупи се погостика. Вау, сега не ми се беше чупил погостига. Дори не знаех, че се чупи погостига. А, те дървета правят някакви... някакви странни работи. Ааа! Яхна го. Не, не падай! Не падай върху мен! Не падай върху мен! Гълно дърво. Тъпо дърво, как падна върху мен, не е сна. Интересни нива хора от тук. Има. Не. Не си познал. А така, ходи си. Чай сега да не ме удари това дърво по главата, защото... Ари бе, пак ли така ще стане бе? Рип! Последен опит на това ниво хора, последен опит на това ниво. Защото те такъв тип нива сме играли много. Искам да видя напред дали има нещо или всичко е така просто. Номер е сега да не паднем. Ой. Ей сега ще го мина. Не! Защо? Оу, главата! Оу, е бейби! Оу, е бейби! Е така съм на ниво. Шапка! Шапка пауър! 24-ти квист тайм от Netkov BG. Здрасти, Дидо! Това е първи ми лево за теб. Дано ти харесва, Дидо! Добре, Дидо! Сега ще видим, Дидо! Борисия Дортмунд? Какво? Юрген Клоп не... на кого е тренер? Братле, аз футбол не играя, бе, брат! Не гледам! Джургер Клоп, едва ли е на Ливърпул? Ако бе знаме, просто аз съм го чул. Окей, фак ми. Добре, Ливърпул! Ливърпул! Не гледам футбол. Кой е от Бразил? Кристиано Роналдо. Хълк. Кристиано Роналдо не е от Бразил, е от Португал. Е Кристиано Роналдо е, брат. Вау. Много съм умен е. Хълк е от Португал. От Бразил. Кой е от София? Азис не е Азис. Какво? Скайли Едгаръл. Не знам, може би Скайли Едгаръл. Де си нямам. Азис не е Азис. Мини болфо. Болинг, фолинг. Болинг, фолинг, молинг. Супер квиз. Три левела, три въпроса, ти ме кефиш, затова ти направих това ниво, браво брат. И ти ме кефиш, затова го играе това ниво. В кой игра, в кой отбор на Дидо е Пакта? На Пакта е Дидо, небесно син. Аха. На колко години е дедака маняка? Искаш ми сега да съм на 23-24, но... Последен въпрос. При колко абоната едеше чушки? 10 000. Дан-дан-дан-дан-дан. Чупиха се краката. И да, ще имам време да изиграя няколко мапа от 25, може би всички. Много е лесно и е минало, но не бой. А ходи от това е моят мини лево за теб. Надявам се, глас брейк в началото е лесно. Играй с кола издача. Моят чалендж за теб е да опазиш детето живо, моля. Значи, че се слаб. Created by BG, noob chest. Окей, брат. Ще пробваме малко да оцелее, колкото да не ми се иска това да се случи. Понеже специално си го направил за мен този мап. Ще пробваме малко. Чакай малко. Малко. Shadow X, Баки. Ети от Трит. Малко, внимавай. Добре, още на ниво се щупи. Още едно стъкло се щупи. А той ниво много черно забляха му очите, бе, хора. Така. И сега така още едно ниво. Бе, много добър, бе. Леко, малко. А така. Ето от ред PewDiePie. Ари, бе, чичка. О, добре, взеха се чупят. Това е добре. Май те трябва да ги щупят тук, защото... Знаете ли как се чупят? С предна гума. Дигаш предна гума и... Ти много дебел е от. Ще трябва малко повече засилка. Малчо, леко с краката, малчо. Леко с краката, малчо. Засилка пак. Засилка.
Окей, това също чупихме. Чай да, да чупим както ва научих спрената гума. Понеже... О, дидо ди е напред. Големи... А, не, Малчо жив си, Малчо е жив. Малчо е жив, не е умрял. Единия му крак падна само. Виждате го, че ме... още е жив. Чува... Може да няма крака, но е жив. Малчо е жив. Малчо е жив. Значи, липсват му двата крака, едната ръка, обаче, ето. Виждате ли, издава звуци, като минавам през краката, значи го боли. Следователно е жив. Още малко. Малчо е жив. Е, маха с ръката. Лю-лю-лю-лю-лю. И се радва, че е жив. Прави лю-лю-лю-лю. Ботълрън, ботълрън. Надявам се да го минеш. Поздрави от Шумен. Шумен. Шумен, Шумен, Шумен. Ботлерън. Let's go. Уху. Първи стейдж, втори стейдж, трети стейдж, четвърти стейдж, пети стейдж, шести стейдж, седми стейдж. Още едно пише направим, защото нивото е готино. Готиното ниво е готино, когато е готино. Тук Малчо не трябва да го пазим, така че I don't fucking care about you, Малчо. Умирай, Малчо. Надявам се да умреш, а така умря. Пропуснах финиша, но пак се е минато нивото. Нищо, че пропуснах финиша. Колко нива стават? Много нива. Айде да видим на демона. Това ниво е за... Моля. Къде отиваме? Гръмнах като... Гръмнах много брутално. Дидо ди галка, дидо това ме е първи лево, дано ти хареса. Венциславе, добре Венциславе, сега ще го видим. Задача ли да отидеш да спаси галка? Галка, идвам! Дидо, Галя е хванала от зъл дядка, спаси я, внимавай по пътя. Внимаваме. Галки, идвам, пази се, галки. Не му давай на злия дядка Виагра. Идвам, галки. Аре бе, той е стол. Той е стол, ще ми провали мисията. Помощ! Ето го, убихме го дядото е, убихме го дядото е. Ще минем целият 25-ти, днеска е малко по-дълъг епизод. Жупак, жупак левел, натисни спей за да летиш. Уху! Jetpack level! Оу, oh, yeah baby! Оле, леле, лулу! Ла-ла, ла-ла, ла-ла! Ла-ли, лулу! Ла-ла! На кой му трябва крак? А така, манахме крака, защото само пречат тия крака. Уху! Още едно минуто ниво. Много хубави нива днес, къл стават три нива до края на епизода. Pogo Master! And play with the Pogo! And play with the Pogo! I hope you get enjoyment from this level D2D. I'm getting level for every enjoyment. А? Искаш е уии! Искаш да му уби с мината, не знам да видях ти уии! Така, тук има някакви лудници. Сега, как са тези тук будилчета? Аз да не съм будилчо. Аз съм дидилчо, не съм будилчо. Дидилчо, хопа! Уху! Уху! Къде отидах на обратно? От... Ко се случва? Опа! Рип един крак. На кой му притрял крага, уди? Уди ли сте? О, добре. Уху! Нов стил, хора. Нов стил. Е, почти го минах. Все едно съм го минал това ниво. Беше между другото мега яко ниво, мерси за нивото. Pogo Master, нов Pogo Master. От Natito BG. Ти си най-добре забавен геймър в България. Йей, благодаря за комплиментите, приятел. Вие сте най-добрата публика, така ще ви кажа. Ха-ха. Като изключим някой път, че ма дразите в коментарите. Ха-ха, от сорта на първи. Първи, браво, първи, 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 ти си първи. Аз съм първи, ти си първи, той е първи. Ние сме първи, вие сте първи, те са първи. Е, знаем български език как работи. Показахме го още един път. Аре път! И последно ниво за днес, хубави хора, Тролбол от лаптопа, от лапатопа. Здравей, дедо! Едно пиленце ми каза, че харесваш Болтрол. Покажи ми колко си добър. Прав си, приятел, харесвам Болтрол. Къде е Unlock Win? Даймет, за да локнем победата. Трябва да фърлим... Аха... Три топки. Мерси за трите топки. Къде трябва да фърля? Къде трябва да фърля? У, гръмна нещо! Damn it. Добре, то хубаво, дета... Damn it. В смисъл, хелп... Аха... Трябва май там да... Да фърля на хелп, аха... Ей, с харпун го направя да умирам. Damn it. Защо с харпун е лут? Защо с харпун е? Добре, той... Опа! Аре, маде! Оба, не, плиз!
Хокинс. Не. Отиди на хелпа. А, умрях. Това, на хелпа да го сложим. Добре, това ниво е трудничко. Хайде бе. Добре, топки е добре. Айде да като че заклещи мойче. Динк, динк. Вау! Добре, сега ще я взема. Ще метна назад. И нищо няма да стане. Три топки, окей, дай ми трети топки. Не бе, сега с този демед бе. Хайде бе, хайде бе. Пет топки, хелп. Йес. Йес, сега аналог уин. Упа. Топни са... Там къде трябва... Нямам топки! Yes! И сега остана последния финален... Финален трол! Аре, няма топки, бе! Аре, за малко да влезе! Така, one... Аз съм тренал футбол като малък с... И... Ляпа! И е много слаб. Чука! Това бита само хора от тук, така... Плюха! Всичко или нищо? Всичко или нищо? Всичко или нищо да спечелим? Всичко или нищо да спечелим? Едно, две, три. Еее! Аз бях Дилди. Ако ви е харесал този епизод, пишете лайк бутон и до следващия път. Благодаря за нивата. Ахой, приятели! Споделете ви с приятели. До следващия път. Оп, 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 оп. Още не опит имам. Още не опит имам. Дали е възможно? Дали Дилди... Еее, фейлзор. Дай ми пет топки. Няма да ми даде пет топки. Бай!